Те ви турят на изпитание и пак ще ви пратят в България. Ще ви турят на изпитание и пак ще ви пратят в България. Пак ли? Пак. Отново. Пак. Защото си глупак. Ма учителю, ама аз издържах изпитите, бе, учителю, защо пак? Защото си глупак. Ма как съм глупак, бе, учителю? И пак в България. Нищо. Точно там ти е място, в България. Да живееш между българите и да се научиш да не мърмориш, както правиш сега. Ето, вижте. Там не държат недоволни мърморковци. Успее ли някой мърморко да се промъкне незаконно, веднага го намират, дават му билет и с експрес го пращат на земята да се учи. Гати заплахите! Никога... Погледнете какво... Каква русичка. Погледнете каква русичка. И сега ще си взема малко от нея и ще си накваса челото. Да. Няма да мърмориш. Защо съм в България? Пак. Защото съм глупак. Дед Люб е униформата на глупак. С глава, две ръце, пентаграм. Вие знаете, петицата е символа на смъртта. И дед Люб се роди тази сутрин ново, след като умря вчера вечерта. Вие знаете, всяко заспиване е смърт. Всяко събуждане е раждане. И когато казва буден бъди, той ти казва не умирай. И не умирай, това означава да не заспиваш. А кога? И той са го върнали на земята. А може би още не е заминало от земята. Да вдишаме дълбоко, защото една от задачите тук е да се научим да дишаме дълбоко. Да обичаме природата. Да не бъдем вредни към тая природа, която ни отглежда. Да се радваме на охлюва. Да обичаме дори българите. Дори българите. Те самите не се обичат, пък ти да ги обичаш. И да не мърморим. Пак. Та пак. Отново. Бъдете се. Той е живот. Живот ли е да го пиш? Няма кой да ме ужали. Пак не съм си издържал изпита и заради това съм тук. Защо? Защото тук е казано. Сега заминаването на този свят е голяма мъчнотия. Защо? Хората имат връзки. И аз имам връзки. И съм се навързал с връзки и не мога да замина за чужбина. Не мога да замина за ония свят. А като ги хода там на гробищата и като ги гледам се заминали, обаче не са си скъсали връзките. Да вдишаме дълбоко. Пак в България. Ще те турят на изпитание и пак ще ви пратят в България. Докато човек мисли, че като християнин, будист или махмедани ще влезе право в небето и ще заеме първо място, той е на крив път. Има ли такава мисъл в главата си, веднага ще го върнат назад и ще му кажат, че има още много да учи.
и пак ще го върнат на земята. Драги мили, мои съселени, да вдишаме надълбоко, а много надълбоко. Е така, да изправим гърбината и да разберем, че сме на земята, защото сме мърморковци. И ето, след 9 месеца ще се явете на този свят. 9 месеца! Той набеква за бременността. Гепваш се окапана и след 9 месеца си на земята. Както някои мои близки връзки генетични. Погледнете колко е красиво. Джунгла. Оп, прелетя пиле. Всяка сутрин ви приканвам да излезете да се разходите. И някой път може би няма да заспите и ще се събудим и ще се превърнем в Буди. Ето, например, сега. Разбира се, за кой е малко говори, освен за себе си, великият същество, дето е пак на земята. Нали? Там не държат неволни мърморковци. Успее ли някой мърморко да се пробъде незаконно, веднага го връщат. Емигрант. Мигрант. Да се пренесем за малко на слънцето мислено, защото с нашата мисъл и с нашите чувства ние правим бъдещия си живот. И сега незаконно ще се отзовеме на слънцето само за миг. То не съществува, но там е пълно с водород и хели, а тук водород няма. Водорода е във водата, горе образуван. Тук има азот. Азот. И ние дишаме 78% азот. И от порядъка на 7-8% от нашето тяло е азот. И трябва 5-6 грама желязо. И трябва 5-6-7 грама силиции за нашия ум. Да може да помним и да разсъждаваме как е на слънцето, а там отгоре има защита, а отвътре никой не знае какво има, освен аз. Право и към, просто вътре са най-добрите условия за живот в цялата слънчева система. И там, както казва той, живеят същества, които са защитени от високите температури и от това как слънцето отблъсква нас, всички планети, с една центробежна сила ни държи на разстояние, на дистанция и казва, там ти е място, не напускаш България. А напусна България, а пате върнахме там на земята. Излишно е. Бариера има. Тук ще се радваш и няма да мърмориш. Ще се молиш и ще страдаш. Ще страдаш и ще се молиш до кога? Докато изплатиш кармата си.
Защото тази карма е твоя. Ти си я натрупал в продължение на много, много, много животи. Правил си връзки и контакти с тоя стая, с оная. Защото хората имат връзки. Като отидете с тия връзки в другия свят, няма да мине много време и пак ще се върнете назад в този свят. Кои са нашите връзки? Нашите чувства и нашите мисли. Да. Мисловни връзки, затова мисловно късам всички връзки. Освобождавам се и се пренасам като микроб без връзки. Се пренасям на слънцето и ще върза ли вече. А тук хората, кой има куче с връзка, кой има котарунгел, като някой от нас, като Детлюб, например. Детлюб да си стои на тога на земята. Какво ще прави Детлюб? Некъде по космоса и да не мърмори. Тук ще ми разнася книги и ще ми гадалка хората. Драги мили мои съселени, толкова ми е хармонично, или така си го образявам. И ви оставам днеска в размисъл, защо сте пак в България. Пак, та пак, пак го пак, пак капа, капак глава, капак капа. С тези думи си прибирам книгата и я пожелавам да се гмурнем в дена. Надишани, набълбукани с енергия. Да вдишаме до следващия клип. Чао, чао!